Ай. Акропола. Чакай малко, че... Малко по-насам, за да ни изгонят. Сега, отсреща виждате трите срети хълма, на музите вляво, на демокрацията отсреща, вдясно е на нимфите и на хълма на нимфите в средата на 19 век се строи планетариум, това е купола, който виждате, и сградата на Националната обсерватория. Просто дивната сграда с купола. Точно до нас, вдясно, където този хора, е скалата на Арес. Понеже най-ниският хълм го наричали скала, която на гръцки се казва Паго. Посветен на бога на войната Арес, оттам названието на хълма Ареопагда. Там заседанията на Върховния съд, под открито небе в античността се провеждали, и там проповядва апостол Павел, когато на съдия под нас. До ден днешен думичката Ареопаг означава Върховен съд. Надясно гледайки, виждате градинка. Археологическите обекти са паркове археологически. Това е антична площад. Там бил парламента, препанейство, магазини, офиси, съдилища, и храмове. Виждате една прекрасно съхранена сграда. Виждате ли я? Обсъдена с колони. Затова казваме, че колоните служат, за да държат тавана и покрива. Външните колони са с украса, функционални са. Тази сграда е най-добре съхранената, защото става църква на Свети Георги в 4 век и до средата на 19 църква и се използва. Сгради, които се изоставят друг път. Сгради, които се използват, се съхраняват. Входа на античния град, 14 входа има града, което означава, че града от Дунавския с крепостни стени, нали? Има 14 входа, там е главният, който води към Пелопонез. Сега, ми обръщате гръб, без да се движите, обърнете на гръб, така и гледайте нагоре към тия колони, дорийски. Дорийски са, защото нямат база, върхната част, казахме, семпла, като че ние покупна с квадратна плоча. И вие гледате парадния вход на светилището. Как се качиш? И в страните. Това е парадния вход на храма, нали? На Атина. Това са колони, които се наричат кесони. Ние сме на свещената територия на върха на хълма.
Дайте ви власт. Имате моти. Това е храмът на Атина и Посейдон. Атина се счита за мирна богиня, а Посейдон удря с тризъбеца в земята и от тук бликва вода, която се счита за свещена. Това е Партенона. На български напрежение, няма нужда да използваме чуждици като интензис. И прави колоните високосени и на натиска на конструкцията. И на една трета от височината, да знаете, не както имитират направено западняците и слагат в средата и са им участни в това, че се разширяват и стесняват, прави колоните да са изпукнали. Нали така? Няма права линия. Освен това, колоните, като погледнете зад мен, по дългата страна, ще видите, че са леко наклонени навътре към центъра на сградата. Защо? Те са над 10 метра високи. Ако бяха отвесни, ще ми се струва, че се отдалечават. По оптически причини след наклон ги правят. Освен това, което държат колоните, там да са поставени, т.е. хоризонталите, са издути. Защо са издути? Тук в дългата страна до 11 см стига височина спрямо краищата, а фасадите 6 см в средата. Ако бяха прави основите и горе върхната част, ще ми се струва поради размерите на сградата, че се огъват. И за да не се струва, че е огънато, затова изото го правят, ама не се вижда. Та по оптически причини имаме тия отклонения от правилото. Забеляза се това 15 век, при Ренесанса някакъв там западен, при което тогава се заимстват. Тази сграда е абсолютно актуална. На върхната част на стените на храма, Барелеф. Това са барелеф. Много духа. Да довърша филмчето. Това са колони, които са се използвали като основа за строение на къщи.